знаете, че организаторите му го предадоха, договориха се. Истината е, че натиска върху всеки, който влезе в тяхното полезрение, в полезрението на мафията, е много сериозен. Имате моркови, имате тояги и могат да ги използват. Те вече милионите за нищо ги нямат. Те работят с стотици милиони и с милиарди. И тези милиарди трябва да ги вземат, но от кого? От все по-намаляващото население, от все по-застаряващото население, защото много хора емигрираха в чужбина, евакуираха се. И то не от това, не от каквото и да е друго, а просто защото токсичната среда в България е такава, че все по-трудно се прави бизнес, все по-мъчително се прави бизнес, все повече рискуваш всичко, което си създал през годините, да изчезне в един миг по прищавката на някой безумен чиновник. Това, което ни събра тук, в последният момент беше тази безумна наредба, която е върхът на айсбера, която е върхът на цялото урболешко умотворчество, с което цитят, тровят и мъчат бизнеса на България. Днес ние сме на протест пред една политическа институция. Една институция, която е събрала в ръцете си с мафиотски средства, е събрала всички власти в своя рук, както законодателната, така и изпълнителната, така и съдебната, така и медийната власт. Вече ние сме една окупирана територия и това е самата истина. Вярно е, Полония. Това, което ние трябва да направим, трябва да се съберем, трябва да извоюваме отново собствената си свобода. Ние сме много благодарни на правителството за това, че отмени безумната си наредба. Това е първата стъпка в една много правилна посока. Втората стъпка, която ние сме събрали тук, за да им кажем бързо, спешно, умно да я направят, това е незабавно да подадат оставка. Което ощетявам непрекъснато от наредба 18 и си купува елки, фискални паметни и не знам още какво всяка година. И трето като член на Изправи се БГ, който подкрепя също този справедлив протест на гражданите. Радвам се, че дойдоха хора от цяла страна. Радвам се, че стояха от сутринта до тук и се радвам, че още никой не се отказва от това да дойде на този протест и да защити изконните си граждански права. Радвам се, че всички сме тук и ще защитим бизнесите си, ресторантьори, хотелиери, дребни търговци, хора, които се занимават с оптика, аптекари и всички, които сме се събрали тук. Родители, всички, просто пълни ми се окото от това, което виждам. Трябва тази наредба да се отмени, защото тя на практика ограничава и превива гръбнака на дребния бизнес. Ние сме принудени постоянно да се навеждаме от най-разни проверки, от най-разни институции, не знам и аз какви. Понеделник, вторник, сряда, четвъртък, петък, събота, неделя, те нямат почивка. То е мониторинг, то са кантари, то е измерване, то е хей, не искам да ги изброявам всичките, защото трябва да говоря половин час. Искам лично аз качеството си на гражданин оставката на господин Горанов, защото той откакто е министър, предни и среден бизнес се записват във ъгъла с дигнати ръце, поставят до стената. Искам наредба номер 18 да се отмени, а не да се отлага за 6 месеца и да протакат и непрекъснато едни и същи истории и един и до.
Оставка на Горанов, оставка и на това правителство, което ни докара на тук. Тук съм качеството си на граждани и инвалид, смъртник, осъден на смърт от това правителство, от Бойко Борисов. Броки недвижими имоти, смачкаха ни. Няма броки вече в България, има само мошенници. Който и да погледнеш, на къде ли да погледнеш. Всичко е смачкано. Ти отид право народа, право инвалидите, право пенсионерите. Право младите, право безработните, право работещите. Аз, Лилия Стоянова, искам не само ставката на това правителство, на Бойко Борисов и кохортата. Клъбите им искам. Оставка! Съд! Оставка! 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 Напред!
Напред! Напред! Напред! Уважаеми полицаи, какво ще кажете утре на децата си, когато почнат да ви ги отнемат по стратегията за децата? Аз предлагам всички камери да се обърнат да видят колко полицаи има, които ние с нашите данъци издържаме. А те са дошли и тук не ни пускат да изкажеме свободно нашето мнение. Абе, ние суверенни сме, бе! Ние сме българите! Стълкоплатците от тези, които ядат нашите данъци. Това е. В момента те изпълняват данъците, ние ги разбираме. Но това е разделението. Ние сме оттам и плащаме. Те са оттам и не е наказано. Разпределят данъците. Оставка! Ние сме срещу служителите на МВР. Ние сме за България. Те са като нас граждани. И те плащат данъци. Затова не сме срещу тях. Ние сме срещу престъпниците вътре! 30 години тези хратък с техните лихарски! Делян Пеевски, Пошков, Кирил Домощиев, Ваня Златов! Всичките са вътре! Бокуци! Няма да разкорите! Вътре са тези, които... Ah!
Водата ни отровихте! Въздуха ни отровихте! Майка ти дева! Айдушка мръсна! Всичко ни въздихахте държавата! Гадове мръсни! България умря! Това не е България тук! Грабвате България! Да се попарят! Излезте, мръсни! Искам от там, че да се мръсни! На гражданите, не на политиците, не на олигарсите, не на теотарите, не на мутрите! Ръцете на българския народ, онези, които сме мачкани, рекетирани, ограбвани! Онези, които всеки ден ни казваме! Това са българ-убийци! Българ-убийци! Това копе ли мръсно нещастно? Не само това, но и много неща. Рекет от НАП, рекет от полицията, рекет
рекет от Битницата, рекет от нас, всички рекетират честния олигарха, който краде по 20 милиона на седмица, назначава министрите, всичките ги знаят олигарсите, назначават главния прокурор, назначават членовете на ВСС, мафията днес държи цялата държавна власт, ние сме никой, ние сме статисти, затова искаме да ги смачкаме и още метър на пет. Още един метър! Не с вас! Не с вас! Само с това за една стая трябва организация. Да се организираме, не става, те са по-силни от нашата организация. Трябва да се организираме служение и организация, не става така. Унищожи експертизата и целият отел сме в българското стопанство. Унищожи армията, унищожи земеделието, унищожи авиацията, гражданската, унищожи българския народ. Погребат се закони, без да се обмислят, без да се съгласуват. Липсва диалог между експерти и управляващи, които не са експерти. Те единствената им цел е как може все повече и повече данъци да смъкват от народа. Но тези, които ние работим, които плащаме данъци, е все по-малко. А тези, които и тук пред нас с частките получават заплати от нашите данъци. Искаме управление, което е насочено за благото на българина, за нашите деца, да има образование, да има здравеопазване, да има полиция, която защитава действително реда, а не олигарсите, не лумпините, които стоят в тая жълта сграда, наричана парламент. Оставка! Миша, и затвор! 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 Оставка! Затвор! Оставка! Затвор! Оставка! Затвор! Оставка! Затвор! Оставка! Затвор! Какво е на от вас? Вижте пода пред нас! Четири кордона полицаи охраняват народното събрание от народната любов! Това правителство е! Това власт е! Това управление! Ние искаме мутри, бе! Абе, ние искаме мутри на властта, бе! Искаме ни с камъни и с молото очи да дойме тук, бе! Кръв искаме се не е да му се ревидяваме! Кръв ни е да се събуди това българското общество! Че тук всичко е заспало! Всички българи ще ги намразят! Стига вече да спреме и коли! Кръв мое да власти не е! Значи, казвам се Росен Миленов и тук съм дошъл с най-чисти помисли. Гората му души. Ако зависи, тази държава да ни върви напред от моя живот, аз съм готов да си бъде. Готов да бе! Стига тук това и гадим, че ни казни, бе! Само ти ще казвам тази държава, бе! Душата ни бъде! Ей, Борисо! Те бъдеш това, че ми заедно бурци! Бурци! И Боган! Бурци! Бурци!
Опуци! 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 Нека малко, ако може малко внимание, нека да припомним на тези полицаи, които охраняват престъпниците в този най-голям публичен дом на Европа, публичен дом с 240 публични личности, че когато бяхме пред холандското посолство, много от нас бяха в защита на детето Атила, на техния колега. Къде бяха тогава така организирани да дойдат да защитават своя колега с детето Атила, което взеха в Холандия? Защо сега пазят тези престъпници, които взеха и позволиха това дете да бъде взето и осиновено от гей двойка? Хора, къде сте? Полицаи, осъзнайте се! Утре сте вие на ход, вашите деца са наред! Пуснете ни вътре! Пуснете ни, защото няма прокуратура и съд! Пуснете ни да се саморазправим! Искаме да се саморазправим с тези престъпници! С тези българубийци! Това не са хора, бе! Това не са хора, бе! Вини карайте! Да бъдаме камерите! Пуснете ни да ги хваткаме! Българубийци! Пазите! Категорично искаме дело ще ставката да бъде 5%, за да стане платима за всички търговци. С това прихода от държавата няма да намале, а ще се увеличи. Всички вкъсни стъпи ще бъдат реални възможности. Когато от ДНС-то падне 5%, осъзнайте се и го приемете. Нека всичко да излезе на светло, за да можем да вървим напред и вие, и ние, бедните търговци. Уважаеми полицаи, вие всички сте правно образовани. Затова нека да ви кажа нещо. Всичките тези хора тука са поради липса на доверие в институциите, което прави институциите нелегитимни. Само поради липса на доверие. Народът е този, който легитимира. Народът е този, който може да отнеме легитимност. Вече няма да се молим на престъпници! Няма да се молим! Каквото искаме го правим! Оставка и за това! Оставка и за това!
руски мекерета. Бутуци! Така е, Бойко, не знае чумата! Чумата! Благородичите! Thank you.
Защото много. Ох, кръпта ми се ударя.
Ninja, ah!
още пред площада има, да. Имаме. Yeah.
Готино, готино.
тях не се иска да се бият. Thank you.
арестуват хора. Може да арестуват. Проблемът ми е техен. А що не влязат вътре? Така ще бъдем. А че е към улици са за нас. Те са за нас. За нас са кестенолети. За нас ми си ние народа. Защото нас ми си за нас. Е, че първата за нас. Ти пука, какво можеш да губиш бе човек? Няма кой да го е. Ето ба. Нито държава имаме, нито хляб имаме, нищо нямаме вече. Нямаме вече кой да го е. Знам. Да ни товарят всичките и да ни тръгват къде мисля. Защо са хората ли с нас? Те пазят у нея горе, заради тях не може да победим. Какви хора, те като им кажат на момчетата ще ни прибират? Ами да ни прибират! Да ни прибират, аз имам едно яки и ние по души да ме прибират. Ей, какво това? Виж колко си конфликта, виж тук всичко антиконфликт. Ти си конфликта, антиконфликт. Ам ти какво искаш да са? Ние сме конфликта, ние сме конфликта. Ти какво искаш да? Такава съм си. Защото ми пада пердето и стониха ми децата тия въпроси. Пиши, пиши, пиши. Вода няма. Ще так мръзем. Не бяло празенство. Не бяло празенство. Аз съм перерос, ти си не бяло празенство. Не, не знам. Не знам. Мафия! Мафия! Мафия!
Thank you.
после себе. И обратното сминай. И обратното сминай. Днес пред престъпници! Срам и позор!
Няма да клякаме пред престъпници! Държавата е на българския народ! Не е на престъпника! Мястото на престъпника е затвора! Политика е престъпник! За България! За родината ми! Thank you.
закона на... Кой е над закона? Политиците са над закона! Олигархите са над закона! Е, за какво ли е тогава правилната държава? Когато няма справедливост! А пенсионерите са студените пенсии, а молите, които не могат да се намерят на ръка, ставате на тези люди, които тя да са в бина. Стига вече! Нацията са отива пред хана! Не, социална държава! Всички са предатели! Всички са предатели! Путки са всички тъде! Долу мафията! Долу всички промазници! Къде са тия нещастици, бе? Ще малко да обиколиш, че ме ги забравя. Мафията вън! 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 Thank you.
по-буките! Също като това, смири? Аз съм така.
той каза, че протестът се отменял, ясно обяснявам, нали, че ще има протест. И той ми каза, за какво протест, нали, протестирахме за наредбата и я отложиха. Викам, че тя не беше протеста, не беше само викам за наредбата. Hey,
бе, бута, бе! Да се спре водата на Министерския съвет! Да се спре водата на Министерския съвет! Тогава ще излезат всички, тъй като лалугери! Всичко ограбихте, всичко! Ей, българи сте, бе! И децата, и на децата поселяте! Спираме водата! Спираме водата на всички инстанции, тук на всички институции, да видят как е без вода в останалите райони на България! Срам и позор за вас! Престъпници! Престъпници! Аре всички към Народното събрание малко да ни позавъртиме! Аре!